Явно са взаимствени от цветята на България, защото в една година е имало 3 шампионки. 1982 година Лили Игнатова, Анелия Ранейкова и госпожа Раева. Миляна Георгиева, държавен шампион за 1983 и 1984 година. Ако има представител на Миляна Пазарджик, Светомира Филипова, държавен шампион за 1985 година. Представител на Белдъж Мастензил, ако има, моля да заповяда да вземе приз. Бианка Панова, държавен шампион за 1986 и 1987 година. Адриана Дунавска, държавен шампион за 1988 година. Надя Батова, представител на клуба на Адриана Дунавска, сега ще получи приза. Госпожа Юлия Байчева, шампион на България за 1989 година. Мила Маринова, шампион на България за 1990 година. Нейната треньорка Ефросина ще получи приза. И надяваме се ще и го даде. Кристина Шикерова, шампион на България за 1991 година. Мария Петрова, държавен шампион за 1992, 1993, 1994, 1995 и 1996 година. Призът се получи нейната майка. Основният причинител за тези големи постижения. Мария Петрова е възпрепятствана служебно и не присъства. Боряна Динева, държавен шампион за 1997 година. Теодора Александрова, шампион на България за 1998 година. Предполагам, треньорката и ще получи приза или представител на заповядайте. Валентина Галчева, шампион на България за 1999 година. Призът ще получи майка. Симона Пейчева, шампион на България за 2001, 2002, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008 година. Елизабет Паисиева, държавен шампион за 2004 година. Призът ще получи брата на Елизабет Паисиева.
Мария Матева. Шампион на България за 2013, 2014 и 2015 година. И до тези красиви жени ще трябва да дойде и новата шампионка, за да усетиме приемствеността на красотата, приемствеността в българската гимнастика и това, че винаги ще бъдем най-добрите в света. Невяна Владимирова. Тези момичета са изправени на крака в залата, не само в България, по цял свят. Слушайки химна на България, прославяйки името на България, са изпитали големи вълнения и трепети. Искам още веднъж да припомниме какво точно е чувството. Затова нека всички